Здравей, Тоше! Добър ден! Здравейте, уважаеми зрители! Малко по-различен формат този път. Лице казваш, в лице. Че това е формат лице в лице. Общо взето, връщаме стария оригинален формат, където се събираме двамата, говорим глупости, имаме 20 абоната. Защото като гледам как са тръгнали хората да се разабонират, натам отиват нещата. Не, по-скоро от момента, в който аз спрях да се снимам, абонатите почнаха да растат с гръм глава нагоре. Аз такава наблюдение имам. Добре, значи опровергайте го, абонирайте се, ако ви харесва това, разпространяйте го, защото такива, вече започвам да съм рекордьор в YouTube с нещо типа на 85% неабонирани хора гледат. Впрочем, нещо невероятно, но тъй като един от гостите много силно ме настоя, си направих и Patreon. Невероятно имаме Patreon, ако някой смята, че има някаква въобще идея. Ако има такъв лут, който да прати пари, да пусне в Patreon за това, че да гледа нас, направо няма повярвам. В смисъл на това ниво, особено. Добре, колко е минималната ставка, която ме се вкара и така за Patreon? Какво писа, бе? Не съм сигурен. 3 лева? Добре. Трябва да проуча какви въпроса, ще направя едно анонимно дарение да ти видим реакцията. Като скрита камера ще го направим да те снимат, нали, да получиш съобщение, имаш пари. Превод. Не, без такива вътрешни изпълнения. Лятото почти свърши. Раздадахме билетите на TEDx Бургас. Утре, или всъщност аз когато ще го пусна, ще е днес, на 10 септември, ще го гледат, хората ще гледат всички, които ще участват. За Вила Евма спечелиха почивката, хората трябва да се свържат и да пишат кога ще им е удобно. Най-вероятно ще го оставят за другия сезон, защото обжето след тази седмица гледам се разваля времето, въпреки че в Черноморец може да стоят по всяко едно време. И там така, чакаме 500 абоната, за да дадем батериите на хората. И живота си върви. Какво става с тебе? С мен нищо, излязах в кратък творчески отпуск. На теб и на нашите зрители. И както виждаш, днеска сутринта, от сутринта ни е тръгнал да сме заедно. Прекарахме добре във фитнеса и в сауната, на кафето и сега сме пак тук. Да. Забавляваме се, дойдох да се видим, да обсъдим разни неща, които са направили впечатление. По морето сезона никога не свършва. Мен нещо, което ме прави впечатление, е едно от ние днеска малко или много ги прехвърлихме работите, но 9 септември, снимаме на 9 септември, един от много така заредените дни от годината, в които всеки си има някакво мнение, всички имат различно мнение, да. Много хора стоят на различни полюси. Днеска, нали ти казвам, четах всичко от това било третата национална катастрофа. И много, много различни неща. Впрочем, пишеш 9 септември, топ клипа, който ти излиза, е някаква документалка от соцвреме. Влизаш вътре и в коментарите до ден днешен, пресни коментари има, как вътре върви война. Клипа е на години. Mm-hmm. Разбираш, представи си, клипа е качен преди 10 години и все още в коментарите се води ужесточена война на това, което се е случило. Това е, нали, винаги ще продължава да бъде така. Аз не съм някакъв идеалист или какво да кажа. Не съм с мисленето, че утре ще стигнем до заключение, нали, как са стояли нещата, и то ще е базирано на истината, ако има такава. Ние с тебе го обсъждахме малко по-рано от тая тема. Не знам, различните гледни точки показват различни неща. Чак национална катастрофа, много хиперболизиран от страна на русофобите. Дали от страна на русофобите? Да. Всичкото, което се случва, защото България поради някаква причина се дели на русофили, на русофоби, което мен не ми е понятно защо така. Но не ти ли е понятно? Що? Имаш ли я направи едно бегло предположение? Три причини, поради които... Човек, не мога. Аз съм космополит и мен тия работи, филофоб, нали, черните или белите, мен тия неща са ми толкова далечни, толкова да не ме интересуват и толкова да не ме засягат. Това е само някакви хора, които нямат нещо по-съществено така да правят. Вече са такива, чак са в маниачалът или нещо подобно. А откъде идва тази тяхна мания? Ми, не знам, от това, че историята в различните години бива пренаписвана по различни начини. И от кого бива пренаписвана? От великите сили.
Те, които едно време, по време на комунизма са казвали, вие сега ще пишете за фашисти, за това как най-големите комунистически лидери са някакви големи патрони, ала-бала, и оплювате всичко старо. По същия начин сега не е имало турско робство, е имало присъствие. Нали, Симеон не е оставил някакви трайни следи в военната история и военното дело на Първо българско царство. И то всичко това е продиктовано отвън. Както тогава Русия диктува на България някаква рамка, в която трябва да се влезе. Така и по същия начин сегашните тем, какви се казват, соросоиди или там, не съм сигурен коя метафора примерно, да използвам. Да. Да, метафора е правилна. Да. Ей такива. И всъщност на нас тук не се налага нещо, Зорлен, реално. Та доктрина не се налага единично, еднозначно, за да се възприеми някаква гледна точка, по-скоро, за да се възприеми гледна точка, или по-скоро, за да се всее някакво разкъсване в народа, за да няма няма обединение в идеология и в формулиране на национални ценности, национални цели и така нататък. По-скоро е второто, което казваш. Аз и това си мисля. На първо място слагам умишлени действия с цел разделяне на народа, за да може да бъде под много линии по някакъв начин контролиран. Един вид. Нали помниш, разделя и владей. Разделя и владей, точно. И мисля, че на първо място това е основната причина. Като се разпадне социалната нишка, хората като са отчуждени един от друг, те като единици са по-лесни за, и за манипулация, и за контрол, и за обработка. Докато като е цяла група, нали, тогава вече е малко по-сложно. Добре, как? Има ли изход според теб от този магиосен кръг на идва изтока, налага доктрина, идва запада, налага друга доктрина и ни за едно поколение, аре за две поколения, някакво три пъти сме объркани точно каква е, кои сме, какво правим тук и за какво се борим. Mm-hmm. Аз лично изход не виждам на този етап. Всички, които се представят като нови месии, които нали, искат да помогнат на България, бързо сами се компрометират сами себе със собствените си действия и аз не виждам това нещо по какъв начин може да бъде спряно на този етап. Защото точно така, те идват едни избори сега и точно това разделение, то ще лъсне перфектно да. Неговото пропорционално изражение с своите цели, идеали и разбирания за света, ще се покаже. И в дадената гледна точка имаме едни първоначални някакви маркетингови проучвания, маркетингови социологически проучвания, да. Които аз винаги обичам да ги наричам иронично маркетингови проучвания. Аз ги пратих. Вече имахме няколко. Едно от кого беше Market Links, другото беше на... Кои бяха? Няма значение. Основните си казаха мнението и ГЕРБ първо място, 25-28% зависимост от това, кой слушаш. Как го виждаш това нещо? Възможно ли е изобщо да се случи? Да започнем, ли на да започнем от там, че за мен те проучвания в кавички, за мен те са абсолютно поръчково изпълнение на този, който е платил заданието да се изпълни. Сам виждаш след всички едни избори, резултатите са направо на 90% различно от това, което са показвали всички социологически агенции допреди изборния ден. И затова за мен това не е отправна точка, от където да мислим ГЕРБ 30% или нещо подобно. Не знам, имам някакви идеи какво се случи с някои от политическите партии, но така генерално не мога да съм сигурен. Е, как бихме могли да сме сигурни? Ще има големи изненади, част от тях... Що големи изненади? Къде очакваш голяма изненада? Голяма изненада очаквам във Възраждане. Голяма изненада очаквам в Демократична България. Демократична България? Ми те им дават 7-8%, бе. Направо... Мислиш ли, че който смята, че има 7-8% би бил изненадан? Направо 4-1, сложно. Ами, смятам, че много хора ще бъдат изненадани, ако излезеш прав. Mm-hmm. И смятам, че хората ще бъдат изненадани. От Титана смятам, че ще са
Аз не си как го... Ако смяташ, че няма да влязат както го предричат, ще бъдеш изненадан. Не, не, аз си мисля, че те със сигурност ще влязат. Дори да е с малка партийна групичка, ще имат присъствие там. Ще там, колкото да ръчкат жертва. 10-15 човека, вече не знам, но... Смятам, че в БСП и... и... ДПС. ДПС няма да има никаква изненада. Е, те си там бетон с там по 400 000 гласа обикновено имат такова твърдо и вече ако могат да, да повишат активността с някакви по-сериозни бюджети и това е. ГЕРБ няма никаква изненада. Со, колкото я са надолу, ще са първа сила. Ти мислиш, че ГЕРБ са първа? Мисля, че са първа сила. За жалост никой не ме е платил да го кажа това. По-силни от хаоса. Да, по-силни от хаоса са ми. Така трябва. Е, въпреки всичко, по-силни от хаоса, гледай сега. Въпреки всичко, по-силни от хаоса, мисля, че звучи по-добре от противозаконен ареста на Бойко Борисов, който си говорим. Това излезе като крайен резултат. Да бе, човек, е, такива неща им отреждат първото място. Да. Разбираш? Такива неща им бетонират първото място. Като, например, да, незаконния арест, не според мен и теб, а според съда. Не, никакви сме, нищо не. Незаконния арест на Бойко Борисов, на който трябва да дълнокоплатците да му платим разходите по ареста. Помня на втория или на третия будилник, където коментирахме някакъв гербаджия професор, който твърдеше, че той трябва да бъде сравнен с... Самуил ли беше, с кой беше, един от българските... Някакви такива работи, да. Да, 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 да. Имаше, четахме някакви оди. А, четахме някакви смешки, помня. Те бяха някакви много такива. Въпреки, че обстановката не беше така професионална, има така вече след повече от година и половина или колко стана, защото не е малко. Mm-hmm. В подкастинг света, нали, общо взето година и половина, какво е, ама... Започват да се натрупват някакви такива спомени на... Да, някой път чак ми става тъжно, викам, бери, това го коментирахме колко беше зле преди и с колко време в първите будилници сега още после някакво вече. Така трупа се история. Има... Не е такива неща. Като такива неща според теб... Не мога да... И много. Не иска да викаш, ги изборяхме. Съда каза, че е неправомерно махната гербаджийската фирма от капитан Андреево. Ими да. Такива неща просто ги бетонират. Да. И това кой го направи, промяната го направи. Mm-hmm. So, какво ти кажа? Да, да. На кое място да са, човек? Ти са жертви фигурките и идват и ти казват по нашето време как беше, по гледайте сега и... Де я знам, отчаяние ли е това? Кой го наричаш? Предли го с една дума, агония. Това да сложиш... ГЕРБ на първо място. Не знам, това е много тъжно. Много е тъжно, да. Тук изгубихме още към 200 абоната. Гербаджи, не, аз не мисля, че някога сме ги печелили горките, ама да кажем, че трезво мислещи хора са тук. Някоя друга патриотична формация? Как я виждаш? Ми, патриотична... Кои са патриоти? Еми, Възраждане, не Възраждане мисля, че е изненада, както винаги им дават. Атака. Ми, както, там... Атака ли, че те кандидати ли са? Ми, не знам, той Волен винаги е в... Днеска видях във Фейсбук клип, само Волен им го каза и дадат някаква истерия на Волен от трибуната, нали? И само смята има още хора, които пускат така мухата, че само Волен имал смелостта да им каже. Дали могат да го забравят хората и да мине там, mm-hmm. между капките. Не, никакъв шанс, така няма, не са, не човек. Той просто не е... няма как. Мисъл, пригоря горката мушица. Между другото, книгата, дето обсъждахме с тебе днеска, да? Автора е такъв атакист и като цяло вече към края на книгата, защото тя вече стига до етап, нали, в който комунизма, демокрацията, първите години на перехода, това. И първоначално така в първите редове за Волен Сидеров така много позитивна енергия. Бе. И вече на другата страница той е много разочарован и разяснява ситуацията. И всъщност той е такъв, той е бил някакъв член ли, секретар или нещо такова на... Стига. Да, да. Защото той има голяма разлика между това да си... Какво означава точно атакист? Мисъл, ако си учредител, там ми си мазал. Не, си там... Както аз го разбирам, го атакист, нали? Обаче, да. Ако си бил там член за 5 дена и си фърлил книжката, не го имам много за атакист. Защото може да утре да излезе от някакъв архив, че аз съм бил атакист, знаеш.
Е, ти можеш, да. Всичко е възможно. И ти това за тебе какво, комплимент ли ще е или ще е позор? Ако евентуално се случи някога. Или и двете. Какво ти кажеш? Били сме млади, всички сме правили грешки. Ага. Ние шегувам се, няма да излезе такова нещо, но надявам се. Трябва да изгори архива, ако има подобен регистър някъде. Въпросът е, че... Ще се погрижа. Другите патриоти, хубаво, другите патриоти смятам... Няма да, в смисъл, нищо няма се е променило при тях. Ако визираш ВМРО, примерно. Ами аз изброих няколко има организации. Много долги. Колко партии са? Не знам. Много партии. Не знам. Са. Не ВСБ, Атака, ВМРО. Всъщност, примерно, Възраждане, патриотична партия, да. Те, според тях, да. Аз какво да ги определям? И аз за това да питам, защото, примерно, ако ще съдим по тази логика, примерно, ти му кажеш, че партията на Слави, тя е патриотична, защото много питах, патриотична музика са произвели в своята кариера. Ма ти май не се имат за патриотична партия. Ми не знам. Докато Възраждане се имат за патриотична партия. Ма да, има защо. Какво? Ма някакъв съм аз да ги определям. Той е те направил, са... да, айде, примерно, той е направил... Костадинов е направил такъв много интересен учебник, между другото попадал ми е, разглеждал съм го, наистина човека е проявил творчество, допада ми, това нещо е хубаво, полезно е за... Ето в историята творчество ли трябва да проявяваш? Не, той има едно такова книжле, той е нещо типа на за от първи до четвърти клас история, но е много красиво отцветено, много хубаво е написано, грабва ти вниманието, така увлекателно, но пък същевременно с това е пълно с, нали, от Кобрат до Левски, Ботев. И много интересно така за децата, аз мисля, че това е една успешна книга, която би могла да са... Верно, първи клас. Ми от първи до четвъртия, така от нежденци, любопитно. Наистина, аз, дето съм фен на историята, ти казвам, че на мен лично достави ми удоволствие, приятно впечатление ми остави като енергия. Не съм попадал, би го разгледал. Да, той... Впрочем, знаеш какво ми направи впечатление? Обикалях около Варна, пътувайки от Шумен, от Нови пазар към Варна и вътре във Варна, видях само билборди на Възраждане, човек. Впрочем, минали години почти нямаха кампания, нали? Те се хвалиха с това, че някакви парите им за кампания, всичките материали, всичко реклами, някакви левове, разбираш. Mm-hmm. А пък сега, мисля, по магистралата от Нови пазар, Шумен, не знам, мога съм пропуснал колко да има още, но от Нови пазар до Варна са 60 км и вътре във Варна видях над 10 билборда, което не е малко, двустранни, което е друг път, не знам, друг път на избори хората да кажат, той си от региона все пак човек, ама 10 билборда никога не е било, той е, нали, винаги ни такива пари нямаме грешни да трошим по-хубаво за благотворително заграден. То път са, вече усеща са миризмата на сериозна голяма партия. Маркетинг има тук. Еми, то хубаво е като се взима партийна субсидия, обикновено да ни я поглъща 80-90% партията, ами голяма част от парите да бъдат точно е така, да може да се разширяват структурите, да съберат още членове. И тя ли се става цел дадени? Ами се става цел е, нали сега, но по принцип практиката е, ние сме бедна партия, бюджет няма, пари няма, действайте както пейше годжи и какво става с субсидията, ами добре. В YouTube на Продължаваме промяната ми излизат 25 секундни реклами, човек дете нямат махане. Това много рядко се случва. Смисъл, обикновено се махаш на 5-та секунда. Ония ден видях Асен Василев на живо. Ходих да вечерям на едно заведение в Лазур, там до голямата пешеходна пътека. И като ставахме от заведението, видяхме Асен Василев още там някакъв... Там някакъв 4-5 човека. Да, вечеряха и те. Що не го викна в Будиони? Кой да го викна? Той... Аз се разочаровах се това за Македония. Сега не виждате да кръщиш тук Македония. Това ми дойде така малко като горчивина. И че тръгна да ти казвам, пак по-силни от хаоса е по-добре от сами срещу всички. Сами срещу всички звучи много агресивно някакси. Много така... А ти зомбитата видя ли ги? Да, но те не са само зомбитата. Ние реклама ли си гледал само? Аз три реклами гледах. Общо мисля, че... Имаше с някаква мацка нещо. С мацка с червени обуща. Да. С хубав глезен. Да, глезена го помня обаче. Естествено. Много сериозна кампания с много сериозно лого. Малко несериозно ми идва обаче. Що? Дела на ме. Сами срещу всички ми звучи някакси... В
Второто изречение, нали, но заедно с вас, губи със смисъл до там. Вече се забравил направо за какво ти говорят. Се мисля, че всичко малко така агресивно ми звучи. Се носи как се срещу нас. Еми, то горе-долу така излиза. То така излиза, ако... Да, по действията е малко така излиза, ама... Политика, бе, малко по-мек пиар. Трябва да вземат един пиар хубав качествен. Mm. Защото с този подход рабатия да, няма как да станат нещата. Не чак безвкусен, ама... Да, да, леко агресивен, може би. Така, така го усещам аз. Не знам, не мога да... Иначе рекламите са готини, запомниш че се, говори се за тях, има ефекта, търсен ефект, получаваш го. Значи mm-hmm. всичко е както трябва. Добре. Ами, призваваме хората да гласуват, поне според мен това е, това е добро начало. Да. Да им ви разпределят гласа и толкова. Останалното какво да кажа? Имам усещането, че след Коледно до годишните празници пак ще сходи на избори. Колко време така? Не... Един анализатор слушал, не знам. Без да цитирам имена, каза поне 20 години широка коалиция, ако изобщо има правителство. То сега става много кофти период, защото сформира се правителство, идват студените месеци, големите сметки, режим на тока, все такива готини неща. И общо взето хората на края на зимата вече пак са вдигнати на балон, наново. Нови избори, евентуално за началото на лятото да има пак някакво сформирано правителство. Обаче на есен почва да идват хлябовите, които ще е един хляб, ще е 4-5 лея бройката. И пак същата работа, правителството е виновно, пак ще са сален, пак избори горе. Долу, така го виждам аз тук следващите няколко месеца. Просто проблемите са твърде дълбоки и тежки. А ти само гледай какъв филм. Няма кой да понесе отговорност, да се нагърби. Аз точно това исках да питам. Дали има някаква връзка в България с силната политическа нестабилност в комбинация с ужасната световно-икономическа ситуация, геополитическа ситуация? В смисъл, не може да кажеш, че закон двете са свързани, трите са свързани, защото пък почти никъде другаде, Израел и още къде има подобна политическа нестабилност. Защото в подобни времена се търсят спасители, а пък при нас подобна икономическа криза и геополитическа заплаха. И в същото време с политическа криза е ужасна комбинация, човек. Аз такова нещо не знам. Трябва да е само война и по-лошо да има тук. Тя е представя. Защото няма кой да взима решения. Реално. Сме суверена държава, защото да няма кой. Нали, защото всеки, който не му харесва и не му изгодно, казва до някъде с основание, служебното правителство, единствената му отговорност, която трябва да има реално, е да проведе едни честни избори. Да не е да прави каквото и да е друго. Без кардинални проблеми, нали, решения, няма нужда да решава големите проблеми. Въпросът е само да назначи, обаче, защото това правителство като падне за 6 месеца, то като е една голяма широка коалиция, от която никой не може да понесе отговорност за лошите работи и всеки се би в гърдите за хубавите работи. Това не е продуктивно. По този начин едно стабилно правителство не може да реши подобни проблеми, където дед викаш хляба ще стане 4-5 лева и аз го имам за... Аз виждам много по-песимистични варианти. Аз съм... Винаги съм бил така умерен оптимист. И... Мене, и за хляб, това колкото питам, е една има ли връзка между двете, защото може да кажеш. Никой не иска да фани парцала да чистата каша, дете е станал. Обаче в същото време, виж Англия как се избраха нов министър, председател. Mm-hmm. Направо отстъпи Борис Джонсън, избраха и нея вътре в партията, автоматично тя стана нов министър-председател. Вземи тази демокрация. Нито избори, нито нищо, брат, че имаш нов министър-председател, няма нестабилност за един ден. Нашата система е по-различен начин настроена. И закономерността я виждам до толкова, доколкото същите тези велики сили, които ти пишат учебниците по история, да речем, са същите сили, които контролират местните елити. И съответно,
на великите сили ми е удобно България да бъде в състоянието, в което е. И затова при нас няма промяна, защото на тях така им отърва. Нали гледаш? Щях да ти пращам едно мнение. Да не отстъпваме само, да? Извинявай от това, което каза. Всъщност, нашата система е малко по-различна. Да. Изкоментираме и другата бомба, която фърли Славия в началото на кампанията, за референдум, да? За промяна на политическия модел и евентуална президентска република, която в последствие имаш някакви доуточнения, че нямало да бъде точно президентска република, ами еди си какво, но така или иначе. Какво смяташ за това решение? Откъде дойде това решение? Първо, какво смяташ за това? Второ, как така и откъде ти хрумва подобно нещо? Аз до сега подобни нагласи не съм виждал от негова страна и ако просто ще фърляме бомби, това пак малко бих изразил критика там. Аз съм голям почитател на референдумите и смятам, че трябва да има референдуми за всички важни въпроси, които касаят нашето съществуване и нашето битие. По принцип, така да разсъждавам аз. За тия 33 години се личи, че българското население не е озряло за формат демокрация-капитализъм и поради това си мисля, че когато системата, държавния апарат е управляван от един човек, който да е ясно кой и взима решенията и защо ги взима, тогава можеш по-лесно да му потърсиш отговорност и тогава всичко е персонално. Защото сега в момента, както е такъв парламентарен плурализъм, тогава вече никога няма виновни за нищо. Което и да се е случило, живота продължава, което е доста цинично и това е един от големите проблеми на българския модел на демокрация, ако нашето въобще е демокрация или някаква друга форма. Тук има два основни момента. Единият е как се озрява за демокрация и не е ли най-добрият начин за озряване на идеята за демокрация чрез консумацията й. В смисъл, ти в крайна сметка нямаш от 200 години като щатите демокрация. Нали се казваме тия основани, когато ние тук сме имали... Да, по средата на робството. Така или даже иначе, малко по-късно. Да, и те тогава са били основани, когато ние сме били, нали, преди това и виждали 2200. Нали, идеята е, за 30 години никой не може да осъри за демокрация. Не. Според мен. Първото, което е. Второто е, наистина това е много един важен въпрос. Някаква четворна, петорна коалиция без ясни да не кажем виновници, има отговорности за каквото и да е, или е по-добрия модел, или еднолично управление, знаеш какво се случва. Най-тежкият аргумент, който съм чувал в по отношение на това е, такива президенти имаме последните 30 години човек, че може да стане лошо, ако си представиш тия хора да бяха... Ами аз като гледаме българските президенти в последните 30 години, ми пак не става лошо. Да, не. Виж, точно това се опитам да ти кажа. И сега си представиш, че този човек имаше всичката власт. Еми да, ама той ако има всичката власт, тогава, нали разбираш, че тогава други фигури ще се пускат за това пост, защото ще бъде много по-апетитен, отколкото и сега. И съответно... съответно... Ти какво, че биха могли да бъдат начало? Ами то това вече зависи от гласоподавателите. Връщаме обратно на демокрацията и отговорността на гласоподавателя. Да, всичко тръгва от гласоподавателите. Когато гласоподавателите имат интелигентен избор, мироглед и тем подобни неща, тогава тия политически фигури, лидери, лица, те трябва да държат един висок стандарт, за да могат да покриват изискванията на хората. Докато хората са на бира със семки пред хода, е така, ще идват най-различни палавници, с тебе сме ги изброявали в първите предавания, най-различни с всичките им забавни и криви страни. И така, просто стандарта, който господавателя подава, е еквивалентен на стандарта, който политическата система предлага. И затова са такива реботи повечето и някакви наредени, защото... Добре, накрая като стана ясно какъв ще е точно формата, какъв конкретно модел на президентска република беше предложен? Или не е ясно? Аз мисля, че последното вече беше, защото той
Те се това, Ива Митева нещо го коригира, Тошко Йорданов и той нещо каза. Само Ива Митева чух, да. И също те предлагат някакъв такъв полупрезидентски модел, където просто правомощите на президента да бъдат увеличени. Но не знам, не знам, това трябва да се осмисли цялостно. Не знам, аз не мисля, че това е фундаменталният проблем на България. На България и липсват доктрини. Аз лично тръгвам от там. Който и да е на вас, трябва да се следва някаква доктрина. В армията, в здравеопазването, кощеш в семейните ценности, това нещо трябва да се проповядва, да се пропагандира и да се разпространява. При нас такова нещо няма. Ние нямаме концепция за след 5, за след 10, за след 20 години. Ние сме ден за ден, месец за месец, от заплата до заплата. Липса тотална на дефиниция на национална цел. Да. Национална... Ние нямаме национална доктрина. Ние не знаем какво... къде ще бъде България с 15 години? В кои направления сме се развили? Какъв брой на населението сме достигнали? Отрасли. Да, в каква сфера, нали, вече се развиваме? Ние нямаме такива работи. Примерно, голяма армия ли ще правим, ще връщаме ли казармите. Ние нямаме такива неща. Ние сме тук от бюджет до бюджет и толкова. Ние нямаме никаква такова, никакъв мироглед. Аз не си спомням за Турция или четах за Гърция или четах наскоро. Значи те хората имат военна доктрина. Без значение кой е министър. Целта е армията да става все по-изцепена и все по-мощна, с възможно винаги най-новото модерно оръжие, което предлага пазара. И това е националната доктрина. Без значение дали си мюсюлманин, християнин, по-бял, по-дръпнат. Това е. Няма значение дали жива ляв, десен на власт. Армията трябва да има непрестанен прогрес и всичко трябва да бъде топ там. Много ги притеснява Турция тях. И така, ма хората си имат някаква изградена доктрина и следват нея, защото знаят, че ако това нещо се изпълнява 20-30 години, накрая на периода резултата ще бъде... Как се случва спазване на подобна доктрина? Идва някой на власт, който решава да има различен поглед и отутре да отвори нова страница, какво става? Свалят го от власт или никой не му идва на къла или не го сбиват? Не го избират ли? Как точно става? Това е като национален въпрос и аз го приемам, че то е нещо като морален кодекс. Ти знаеш, че тия хора, дето са го приели това нещо, те са преценили, сметнали, изчислили, че това е. И от тебе просто се иска да работиш за големия грандиозен план, който трябва да се реализира на територията на страната. Така си го представям аз. Ние дори не може не да ги реализираме. Ние не мога ги формулираме. Оттам трябва да почнем. Да, ние първо трябва да ги формулираме. В смисъл, да, ни казваш да погледнем, нали, какъв, откъде да започнем с проблемите, целите. Добре. Да, сериозни въпроси. Аз затова гледам да каня някакви хора, които могат са поне експерти в част от тези теми да ги обсъдят тези неща. Хора може да казват и вашето мнение, защото са важни тези работи. Може да предлагате гости, може да предлагате теми, може да предлагате каквото е на сърце. Ти сега като започнат изборите, ще ходиш ли пак по шатричките за клипчета и за интервюта? И ще канеш ли гости пак по същия начин, както беше на последните избори? Ами не съм сигурен, не съм го мислил. Някой свързал ли се с теб да ти каже, бе, господин Фернандес, не. Будилник, нали, предстои ти избори, будилник. Нещо глупост. Да измислим едно двучасово клипче да видим, нали, така за интернета. Ми, не. Честно казвам, не се е свързал никой с мен. Еми хора, влизайте в YouTube канала, следете какво случва, сега след да ви давам жокери. Да, бе, в крайна сметка 200 човека повече, отколкото по-малко, за 1-2 часа. Приятна компания, добра обстановка. Заповядайте. Да. Добре дошли, преди сте си отишли. Мерстоше. Каква смяташ за теб? Коя е новината? Топ новината на седмицата, коя е за теб? Топ новината. Да, това сега провокираш въпрос. Не, според теб. Според не бих казал, че... Топ новината е, че... Има грешен отговор. Да, според мен в краткосрочен план топ новината е, че Газпром обяви, че във всички европейски държави, които наложат
горна граница на горивата си, ще им спре газа. И я пошли малко по-назад. Откъде идва тази идея за и след два дена, и след два дена ти мисля, че ти ми го изпрати. Че... Аз също това го срещнах във Фейсбук, па просто ти ми го изпрати и реших да го прочита, че те обмислят, нали, за целия Европейски съюз да сложи някаква горна граница. И не аз знам, гледах фон дер Лайн. Не знам какъв резултат очаква да постигнат тези хора, очаква на много шибана зима. Не знам тези хора какво очаква да се случи. Ами, кой какво очаква да се случи и кой трябва да направи нещо по въпроса? Говорим за Европейския съюз, тук режим на тока, някакви работи. В Германия обществените сгради, климатиците ще работят до 19 градуса, защото там на сетни вече почва режима на ток да увеличава някакви работи. Аз гледах и за Англия, не само Германия. 19, и да, и Англия и Германия са на 19 градуса, не съм сигурен дали има и други държави. 19 градуса, знаеш какво означава? Затварят плувните басейни или ще оставят само там по изключение 1-2 най-големите, защото да има къде да тренират, обаче малките се затварят, защото ти на 19 градуса не мога да ти е водата, не мога да отопляш това вода на 19 градуса. Ти смятай, държави, които са изкарвали олимпийски шампиони, не мога да... Европа 2022 не мога да се стопля водата в басейните, човек. Защото налага абсурдни санкции. Защото санкцията е да повлияе по някакъв кофти начин на отсрещния човек. Когато правиш санкции и си правиш сам харакири, това вече не е санкция, ми това си е, не знам, на футбол му казват автогол такова. Чай сега аз да питам нещо. Да. Тоя подкаст, да се върнем по-назад, аз започна от своето детство. Тоя подкаст започна да го правя, защото в един момент гледам новините аз, говорят ме там нещо и се чудя, само аз ли съм луд. Опитват се да ме убедят в нещо, дават ми гледна точка. Има изявено, ясно изявено мнение на човека, че чете новините. Не е по начин, по който аз разбирам журналистиката, да излагаш факти и така нататък, но така или иначе. Да. Излага се някакво мнение, излизат коментатори, вече експерти, хубаво, ето искаме да чуем мнение, дават се тяхното мнение, аз викам, тук аз ли съм единствения луд. Разбирам с течение на времето, че това сякаш не е така, разбираш ли? Почвам да правя този подкаст с идеята, че си изказвам аз мнението, отдолу ще ме ръкопляскат хората и ще кажат браво, и ние мислехме, че сме единствените луди, обаче всъщност това, което ми оговорят от кутийката, нали, вече не кутия, от картината на стената, нали, телевизора, не съм много съгласен. Какво имам предвид? Стоя аз и ми обясняват 3 дена, нали, фон дер Лайн излиза, казва как недопустими са тези действия на Русия. Русия е изключително нагла държава. Газпром на изключително нагла фирма. Известен. Да. И техните действия ние не можем да си позволим да бъдем изнудвани, заради това ще им сложим таван на горивата. Нали? И естествено целият Фейсбук фида ми, коментаторите по медиите, новините, нали, дават само гледната точка как сега, нали, няма да наизнудва Русия. Това е недопустимо. Да. И добре, аз стоя и гледам и викам... имаш двустранни отношения. Ти казваш, няма да ти дам повече от... Отиваш на магазина и казваш, аз за тази бира няма да дам повече от 20 стотинки. Магазинът ти показва вратата, човек. И ти казваш, и бати нагля магазинер. Аз е и така разбирам това и си викам... Губя разсъдъкът си, разбираш? Да. Викам, абе, губя ли си разсъдъка? Излиза... Забрах името и позицията от Италия. Много висока позиция, да. И казва, Италия няма съобразя с това и тя е една от първите държави, които ще наложат или наложиха вече такива тавани на горивата, на цените на газа. На газа, извинявам се. Аз съм неграмотник по принцип. И излиза, казва, налагаме таван на газа. Аз след това ти пратих. Италианците на улиците, протести много хилядни, горят се сметките за ток, казват, ние тези сметки няма ги плащаме, защото тока им е и газа им е много в пъти седморен. Да. Излете си, горят сметките, казват, няма. Пратих ти същата аналогична статия и за Обединеното кралство. Подписват се петиции, в които членуват вече милиони хора. Петиции, казва се, да не си плащаме сметките за ток.
Хората отказват. В смисъл, нали се, че една държава функционира, като всички сме изрядни. Когато има всички там... потребяват и си изпълняват съвестно задължение. Да, да, да. Смисъл, ти не можеш в затвор ти вкараш милиони хора. Това няма как да стане. Не може да функционира така една държава. Нали, не можеш. В смисъл, и най-големите диктатури не могат. Ти, общо взето 1%, ай 10% от населението като станат, зависи от населението, но и 1%. Нали, в България... като излязат 600 000 човека, нямаме фантазия да си помислим какво би се случило. Това са 10%. Аз нямам фантазия 600 000 човека да излязат на едно място. Да, да, да. И съответно, това са пропорциите навън, които казват ни, просто няма да си плащаме сметки, това е абсурд. Обаче излиза по новините тази и ти казва, Италия е солидарна. Първото, което ми дойде на къла е, еба се лицемерието, нали, каква взима в Италия, човек. Нали, смисъл, ще го изкарам на студено. Да, да. Дед викал на с лилавата коса, сещаш ли са, била съм на студено, гледа ли го, сещаш ли? Да, да, да. Дед вика, русофили няма да ми налагат мнението си. Да. Била съм на студено и така. Нали, един италианец, като ми кажеш, бил съм на студено, както и да е, добре сега, няма... Така или иначе, Европейската асоциация на металургията или нещо казва, да, да. До края на есента, в Европа няма да има никакъв метал, няма да се произвежда. Ни алуминий, ни желязо, нищо няма да се произвежда. Да, да, да. Тежката индустрия пострадва в момента силово. Обаче тя ми казва, и ми излиза някой, и нали, медиите ми дават някаква слилава коса и тя ми казва, била съм на студия, но нищо лошо няма да се случи. Да. И си викам, бе, удряма шизофренията, не съм сигурен точно в мен ли е проблема. Ако има хора, такива единомислящи, да излязат, да, нали, да пишат отдолу в коментарите, нали, отиди в институция или не е окей си, може би някакъв друг е проблема. Просто Русия има готина суровина. Виж само как съм... И всички са зависими от тази суровина. Нито за момент, извиняй, че те прекъсвам, не съм казал... Русия е права, не е права, можем без това, не можем без това. А ти, нали, чуваш аз какво ти казвам? Те просто имат суровината. И имат те могат да кажат за колко да я продават. И те имат възможност да използват като разменна монета, както сметна за добре. И това е някаква недопустима наглост. Какво да правиш? В бизнеса и в живота няма наглост. То, който е най-адаптивен, продължава напред. Впрочем, ОПЕК... този картел официален. Тези дни, въпреки огромния натиск на щатите, които имат до някъде контрол върху тях, се опитваха да ги натиснат да повишат производството, за да успеят да свалят цената по някакъв начин, да контролират тази лавина, която идва към нас. И нали те казаха, не, смисъл... Всичко е наред. За какво ни намаляме, за да може да правим по-големи печалби? Нали? Това е идеята. А пък ОПЕК, нали, картел на производителите на петрол и съответно те си решават, намалят производството и цената се повишава, нали си? Нали си идеалисти на отворения пазар? Хората винаги, които са мъдърпали към отворения пазар, сега ми казват мерките на Европа, които днес в петък, 9 септември 2022 се гласуват, петте мерки. Не знам дали ги чу от фон дер Лайен. Само една от топ 3-те е това за налагане на таван на горивата. Една друга от тях ще бъде ограничаване на печалбите на компаниите, които се занимават в енергетиката. Това е по-лично да бъде... Печалбите, вече ги казахме, в Англия споменахме хората, как казват, няма си плащаме сметките и там са качили в пъти 215%, мисля, че средно от 2021 на годишна база са качили сметките им за ток. Печалбите на компаниите са над двойни. Просто имат двойни печалби. В смисъл, това е. Еми да. Няма никаква друга разлика. И почти навсякъде е така. Впрочем, в началото на годината излязаха, че всичките Shell, British Petroleum, разни такива, всичките имат в пъти печалби. Нещо друго, в смисъл, не е другаде проблема. И как споменахме, ОПЕК това правят. Не е много сложно. Само някаква наглост, така. Ограничаване на печалбите. Това е добре. Таван на цените. Таван на печалбите на те, които произвеждат с зелена енергия. Защото, нали, идеята там, че ти да можеш да бъдеш конкурентен, нали, им дават по-високи изкупни цени, защото един вид да стимулираш зелената енергия.
там ще има таван, там това ще го задраскаме направо, ще пускаме въглищата и каквото стане. Това бяха топ 3. Имаше още две мерки, които не мога точно да се сетя какви бяха. Ограничаване на потреблението. Това не мога повярвам, че не е в топ 3, човек. Ограничаване на потреблението в пиковите часове. Това е режим на тока или как? Аз как да го разбирам? Аз съм ниско интелигентен и не съм сигурен как да превеждам тия думи. Как ти звучи на тебе? Какво означава намаляне на потреблението? Как ще намалят потреблението? Режим на ток. Ще имаме режим на ток. Супер. Ти представя да вземе режим на ток. Много приятно. Аз съм живял вече в един период с режим на тока. Feeling better. Да. Evergreen момент, който пак трябва да се дойде, защото сме забравили как е. И режим на водата също много приятно. Режим на водата... Кога, в момента, кога в момента и в момента в България има места с режим на водата, хора. Примерно в Жеравна водата е до 10 часа сутринта и после идва към 4. В Жеравна... Нещо такова стане с тока. Да, да. Същата работа. Петата мярка вече не си я спомням. Ама тези са достатъчни, че ти стане така приятно на душичката. Да, бе, много ясно. И аз съм била на студен век. Не искам да се чувствам... Ей, то ми беше много голям лав. Аз много... Ей, как беше? Как беше? Трябва някой да го напише отдолу, моля се. Какъв лав? Какво... Е, тази лилавата коса... Русофили няма да ми цензурират... Начина на мислене. Как беше, човек? Няма да позволя русофили да ми цензурира начина на мислене. Нещо е такова. И я въртят, тая и се... Истината е, че щатите искат да сговнят от крехките отношения между Русия и между Европа. И Русия, тъй като от както започва всичко в Украина, вече е заявила, че повече ташат си няма да приема и ще следва своята си политика, независимо от това кой как ще я възприема. И затова се случват тия неща. Наскоро слушах един много сериозен анализатор от щатите, бивш военен от Пентагона. И в смисъл, в никакъв случай не бих казал, че този човек е русофил по някакъв начин. И такъв вика, да бе, той е, смисъл, той е ясно, че общо взето работата е да се наложи монопол на продажбата на енергия, американски монопол на продажбата на енергия в Европа. Uh-huh. Само че вика, ума ми не го побира, всичките ми представи се преобърнаха, че Европа го позволява това нещо. Uh-huh. Човека беше шокиран направо какви сме дебили. Такъв стратег на високо ниво някакъв, не мога сети какъв генерал беше там. Много сериозна работа. Как Европа вика го позволява това нещо, не съм сигурен, но човека тя играта е с открити карти. Да. То няма скрито покрито, като цяло всички неизвестни са видяни какви са. Не знам докога ще продължава така. Според мен ние влизаме в някаква много тъпа спирала. Дано нещата да не стигнат до ескалация. За мен ще има тежки размерици. Само ние тук не ще траем човек. Ти първо започваме... Е, не, умряло куче, дошли да вадиш бе човек. Но те първо следващите години... Не. Много ми е припечен. Не, бе, ще взема след ефир да не се слуша как... Ти много се отворя, ама тук след 2-3 месеца ще ги търсим тези бомбони. Да, истина е. Майтап нямам. Ще го делим тук. Ти майтапа на страна. Ние сме имали такова, да. Примерно, бил съм много малък. И, примерно, купувал съм някаква голяма вафа, ама те на времето имаше и не е такива по-големи вафли. И вафата с ножа се режи примерно на 3 парчета и за всеки има по едно парче. Няма както, нито няма. Няма да ни ви падат зъбите на лапата. Да. Прицепваш вафличката на това и толкова. Да, бе. Добре, голямата драма на тази седмица не сега в Калофер. В Карловско. Да. Наводненията. Не знам с кое да почна от цялата работа. С
190 литра на квадратен метър са много. Това е много вода. Това е много вода. Това е много вода. Не знам дали си спомняш, аз знам, че на пристанището, като изграждахме съоръженията за Южен поток. Да. Първо, нали, бях в строителната фирма, която ги изграждахме. И спомням, единия ден правим насипи, валираме, трамбоваме яко и трябва да изсипиш една... дед носи бетона тия макачките, и пълна с вода, и изсипваш я максимално бързо, да видиш как поема водата. Трябва да имаш определени стандарти там на оттичане, да не стане езеро, все пак не пристанеш стратегическо. Колкото трябва да е здраво, нали? Все пак трамболно, въпреки това едър камък да оттича водата. 9 кубика вода и сипваш ги за 3 минути, няма нито капка след минута, човек. В смисъл няма локване, не се образува такова нещо, дори в момента на изтичане. В смисъл, ако изтичае там на камерата, при тебе не са мократ обувките. Да. В Бургас не мога да сетя дали сещаш нея година, значи година, година и половина преди да почнем работа по Южен поток. Паднаха 168 литра, няма ги забравя. Помня, на манастира, дето беше помел сградите. Да. При майка Серафима. Човек. Обаждат ми са италианците. Кво си правили, кво строят и тук всичко пло под вода, идвайте. Как бе, човек? Пред мен 9 кубика се изляха за 3 минути. Няма какво да стане. Няма какво да се обърка. Не мога вляза с колата, човек, до коляно вода. То спря да валим. Аз отивам примерно 1 час след това. Отивам до коляно. Не мърда никъде тази вода. Така че, фантазията ми не побира 190 литра. Обаче, ако има гора в България, що... да продължа. Комисия констатира, че няма незаконна сеч в тази гора. Ако има гора в България без незаконна сеч, аз се режа главата, човек. Само по обявените сечища са било сечало, сега ти първо ще анализират дали нали, само болни дървета са резали. Да видим какво ще констатират. Много ме е тъжно. Ни отехме да помогнем. Имам много доброволци. Много, много ми е щастливо, че... колко много доброволци има. Предполагам, че много хора, които са помагали там на украинските братя и сестри, са ги оставили за кратко и са отишли там да помагат, защото в момента там е по-необходимо. Това беше много, много сериозен такъв морален казус. Житейски. Да, значи много подобни мнения циркулираха и видях поне 10 такива поста различни. Един от тях много се репостваше, дето може ли сега тия хора да ги настаним да, в хотелите, в хотелите да им даваме пари и така нататък. Какво ти е мнението за това, човек? Изчетах всеки един пост, толкова много коментари, толкова беше скандално, в смисъл толкова беше дискутирано, че в Reddit беше топ коментар за цял ден, топ статия, не знам дали знаеш Reddit, като форум тако, в българския subreddit, България, го бяха постнали, какво мислите за този пост и бяха снимани ли един от репостовите точно на това. И българския Reddit, значи Reddit много обичам. Българския събрейт, само тигри, човек. Поснали го това и какво мислите? И отдолу само това е мръсна българска завистливост. Нали, няма никаква логика. Изобщо да ти дойде такава идея или да се пошегуваш това или... Предполагам, че част от авторите на тези постове, ако трябва да тръгна да разсъждам, предполагам, че имало и до някъде тролване, до някъде провокиране... до някъде може би чак и завистливост. Не знам ти как го тълкуваш това пост. Има ли резон в подобен начин на мислене? Интерпретираме го. Опитам се да разбера и да осмисля света. Често така. Нямам категорично мнение по това. Тия хора, дето са там, дето това им се случи, какво ти кажа? Направо, и всичката благотворителност на света няма да... да им върне и възстанови. Това им е било живота, те са живяли по 50-60 години там. Това им е цялото им минало, целия им спомен, енергия, живот, всичко отива по дяволите. Да. Миналия път ти казах тук, че се огледал, като снимахме политическия компас. Нали, тук, където говорихме за благотворителността и сега
някакво количество благотворителност, може ли да им върне животите на тези хора? Не знам. Доколкото разбрах, нещо Кирил Петков, едната леля го захранваше, те и на други места разбрах, че го захранвали, докато е имитирал работа с лопата. Слушах на Слави Трифонов, имаше час и 20 минути по телевизията си на 6 септември. Такова, отговаряше на някакви въпроси. Той каза, че от собствените си средства е отделил 10 хиляди. Предполагам, че другите информации трябва да направят някаква такава работа. Сега не знам. Трябва да се помогне. Тези хора са лично според мен. Държавата, що бе могла да осигури на хиляди украинци такова нещо, не виждам причина на шепа пенсионери да не може да ги настани някъде и да им каже сега... Стотици хиляди украинци. Защото по едно време имахме над 100 хиляди. Казвам го условно, за нека да не ме обвиняват, да в щало и за не щало. Да. Коректни с фактологията. Да, затова казвам, че след като на толкова много хора можеше така експедитивно и така хубава помощ да им се обърне, тия пенсионери да хванат и да ги действат. Това нещо го гледах ежедневно, третия, четвъртия, в петия ден нямаше техника. Министерството на отбраната до четвърт. Как така техника никой не беше закарал? Ма каква техника вече? 1000 човека на ръка. На ръка, ме. Силово, много е. Техника, държава, бе, братче. Ма каква държава, човек? Ти помниш ли... Та техника, дето ходи да протестира за пътищата, за проекти, дето не са ги изпълнили, не са ги спечелили, дето тя да протестира в центъра на София и да ги закарат там, ме. Ими, айде. Айде, съгласен съм. За мен, аз съм така на мнение, че всяка човешка съдба е важна и че всяка една трагедия ние трябва да сме солидарни към нея, защото това тъжното може да тебе да се походи в даден момент. Тия хора, много неприятно, дано държавата се погрижи за тях. Това ми е надеждата, защото това е голямо нещастие, голяма работа. Те колите бяха направо до средата на предния джам бяха... Те липсваха, те много автомобили липсваха. А, колко коли се носиха като колодки, нали, това не го коментирам. Просто ти казвам като височина, нали, да се придобиш представа в сантиметри от земята колко вода е. То не е било толкова много вода. В смисъл, много вода. Много вода. Но искам да кажа, представи стан... Тазичката вода, тя носи трупи, човек. Да, бе, тя носи всичко. То, това е филма. Тя носи всичко. То да е само вода да те намокри, да те изцапа скал. Как да е, ма? Тия трупи те са варят къщи на пълно. И ако инженерите в тия села са били като нашите инженери в Слънчев бряг, където като правили ВИК-то, пропуснали дъждовете, като се изливат, нали, как да ги отхожда и като завали дъжи лайната иззад през шахтите. Ако са били някакви подобни инженери, нали, от същата генерация, като нищо там при малко по-силен дъжд, всичко просто да избило навънка и да става двойен ефект. Още по-тежък. Между другото, предаването става много песимистично. Аз мисля, че като тук ще има някакви нотки на позитивизъм, ще си говорим някакви забавни неща. Ние тук въртим, случим се, стигаме до края някакви такива минорни такова ендове на... Ами според индекса на човешко развитие, България вече не е в най... вече, като искаш позитивно... Не е сред най-развитите. Не е сред най-развитите. Да, това вече е забава. Това вече може да вдигне настроението така и бойния дух. Да, да, да. Много тъжно. Много тъжно. От кога така? Кои държави бяха край нас вече? Защо трябва да го търся сега? Къде е точно? Около нас. Мисля, че едната беше Буркина Фасо. Мисля, че едната беше Буркина Фасо. И това ми е любимото. О, да. Съжалявам, не искам да се смея на тъгата на хората, на мъката на хората, обаче... Какво да правиш? Тъй като нивото на видеоедитинга е такъв е в будилник, по-скоро бих станал, отколкото да го монтирам после. Дами и господа, Кирил Петков, частикал в един от дворовите. В една трудоваща количка и сипва с лопата калища. И множество акаунти copy-paste и пишат, дори не знаехме, че е там. Респект, сърчице.
едно и също нещо. Много ясно. С запетайката на грешното място. Първо разстояние, да. И после смятай какъв елементарен копипейст. Ма много акаунти го постат това нещо. И Кристиан Шкварик го написал и той смятай направо. Какво Шкварик? Какво му е писал? Шкварик същото и той го написал. За гаврата, разбираш. Да, да. Нарисиш, че последният, който ги обича, обаче за майтапа и той пуснал снимката и той написал. Но той не беше ли, не той там в Емирове, какъв беше там на последните избори, се явяваше? Не. Или той беше някакъв демократ, Лутас ли беше, какво беше? Не знам да членува в никоя партия. Да, бил в листите на някаква организация. Не. Със сигурност. Може е бил, не знам. Може е бил, нямам представа. Гравитира около в Емирове. Да, това не е смисъл. Но май не е част от никой листа, както аз съм чувал за него, което не е много дана, но и той го беше написал. Това е направо страхотно, човек. И го пращам на някакви хора, някои се забавляват, някои се ядосват. В смисъл, как мога да се ядосваш на това нещо? Да, чакай да се ядосваш. Колко промито копили трябва да си да ти го пратя това и да ми се ядосваш, си едно съм на хъ... Си едно... Как... Много странни. Разни хора. Добре бе, партия съществува от вчера, човек. И те вече имат фанатични последователи. Де не могат да се забавляват на това нещо. Това е много смешно, човек. Това е... Как би класирал? Аз ги класирах, искам да чуя твоето мнение. Кое е по-смешно от маркетинговата им кампания? Това или на миналите избори, дето един маняк слизаш първо от автобуса и после почват да снимат. И той казва, о, господин Петков, здравейте! Такъв. Е, не, това с автобуса да беше много такова. Кое ти е по-смешно? Това не, е, не, това с автобуса беше това, ли ти е по-скоро по-черно, човек. То не е забавно. Това нещо няма нищо забавно. Това тук е гротеска, разбираш. Това не е фан. Ама онова с автобуса, където батката направо слезе. Той слиза, автобуса прави още 2 метра, почвайте да снимате, почва да снимат. Нали, той слиза с някакви хора с камери. Да. И той го посреща като месията. Да. Изненадан. Същия изненадан. Направо. Аз мисля, че това е по-смешно. Мисля, че това е много дъно, човек. Защото е много... интернета, особено за тия хора, които са, нали, техните последователи, нови, млади, модерни хора, такива компютърно грамотни в социалните мрежи, нали, ти като го виждаш от 10 различни човека, то копипей с запетайката на грешното място, до там... Не скъпо, направо е много тягаво, човек. Мислиш, че онова е... Добре, усей дали как го квалифицираш? Кое ти е по... За мен това, ми е за това, за мен това е падение, дъно, човек. Както... Това е, да, това тук е... Не знам. Те вместо да се лигавят, той и Асен са милионери, да съберат някакви пари там, да им ги дадат и да не се излагат с такива снимки, нали? Батката, той през живота си... Лопата не е виждал, сега тук рини някакви калища тук за публиката. Чакай сега, това тук е човешка трагедия. Ти не можеш да си правиш някакви такива ефтини пропагандни снимки или клипове или материали. Ей така. Фърли им някакви пари там, както примерно славето 10, 20, 30 хиляди, колкото имаш, за което може да стигнат и хората наистина да ти усетят нещо от помощта. Това тук е... ефтин пиар, не знам. Това ми идва много елементарно. Много ми идва old time. Разбираш, олдскул ми идва. Това нещо е... В 2022 година това е по-скоро нелепо, отколкото да е нещо, което да върши работа. И хората там май не му ръкопляскаха. Тя лилята, тя едната лиля го нареди много сериозно с една зелена буска. Направо, тя го, не беше само направо го освободи. Аз само лилята можех така концентрирано да я слушам. Освободи го. Той преди това го... Той, който снимаше лилята... Преди това го храниш много дълго време. В смисъл, той има доста по-дълъг клип. Да. Влия в един двор, там ти го храня, ти излиза и тогава, като излиза на улицата, и тогава го почва лилята. Не знам. Не знам, това... Това да сме ти и аз... Добре, 20% дали ще взимат? Какво? 20% дали ще взимат? 20. 15? Да, 15 ще взимат. 15 може би ще взимат. Да. Слави си мисля, че ще влезе. Христо Иванов на границата. Няма да е особено категоричен, както го предсказват. Не, не.
За нещо друго искаш да си говорим? За английската кралица се чува дали се излагам да я споменавам или да кажа лека и пръсти. Еми да. Лека и пръсти. Виж колко сме уважителни само. Ами аз... В смисъл може да си много по-категоричен. Аз... Мога да кажеш монарх, нали, да редиш монархията, мога нали, да кажеш, че женя за братовчеци, мога да кажеш, че нали, ей сега фраеш или ядаш и покажи принцеса Даяна, кой е началника. Мога да кажеш много майтапи. Да, да. Синовети, нали, как летят с Епстин. Айде, не знам, аз запазвам уважение. Аз пазвам смирение. Случвало ми се в живота така да имам някакви досеги с смърт, с починали хора, кофти работа. Жената се е отишла на 96 години, лека и пръс. Аз лично не съм запознат много-много с нейното творчество. Тъжно е, когато хора умират, на мен лично винаги в мен така има една нотка на тъга, защото този човек е имал близки, които са го обичали, пък той вече не е там, те страдат, плачат и тем подобни. Какво ще кажеш за Горбачов тогава? Е, там... ти сяма провокираш ли? Да. Ми същата работа, човек, смисъл... Не знам, пак някакъв възрастен човек, пак над 70 годишен... Има своя отпечатък в историята, доколко му е спорна личността и противоречива, доколко не е. Същата работа, човек. Позволили са му да прави разни работи, той ги е направил. Хората около него, близките му страдат, плачат и им е мъчно за това, че повече няма си говорят с него и някакви такива неща, не знам. Кога е позволено да нареждаме, ако близките дори не страдат? Не знам. Тето няма. То винаги ще има поне един човек, който да му е мъчно, друг като се отиде, ама не знам. Бе, хора са ли всякво? Нали знаеш, те за да ги е правил тези неща, той пак е имал някакъв вид като позволение или пък възможност да ги реализира. Така че, не знам. Защото ти какво ти е отношението към смъртта на кралицата и на Горбачов? Защото реално Горбачов като почина нямаше такова ехо както английската кралица. Пък да ти кажа честно, аз на мен и двете фигури баяй, са ми... Баяй ехо имаш. В смисъл то с нощ се случи и не съм така... Не съм се сблъскал с... Нали, не съм пускал телевизора или не съм гледал нищо в интернет. Mm-hmm. Така, че не съм сигурен точно какво се случва. Предполагам, че отзыв кой е голям. Нали, днеска ти де... Какво каза? Мачовите чак се спрени. Да, бе, уикенда, вижте лига кръга от мене направо, така аз съм тъжен, разбираш. Няма защо. Много гадно. За кралицата. Заради мачовите. Но Горбачов големи похвали беше. Една седмица, значи то човек спаси света. Ти не са ли наслуша? Или може би си... Ако си игнорирал и мога да не се обърнал. Да, аз като цяло спазвам някакъв вид хигиена в интернет. Изключително еднозначно го боготворяха. За което нямам никакъв проблем с което, но изключително еднозначно. Значи нямаше второ мнение. Което е... А българските и русофоби, какво мислят по въпроса? Аз мисля, че моят Фейсбук е сравнително балансиран. Защото, нали ти казвам... От към русофоби. От към русофили, русофоби, демократи... монарси и всякакви монархисти. Как се казвам? Евангелист. Да. Каквито и да е, мисля, че е сравнително балансиран. Имаш и негативни мнения в интернет. Нали, за Горбачов. Гледах и някакво руснака, също балансирано, от което чак се изненадах, дори млади. Но пак двузначно, разбираш, е спорна фигура. Това не беше представено така по никой от нашите медии. Значи, само го даваха как еде пицаха човека. Ими, т.е. това е известен. Той това му е, върха на кариерата.
историята така ще приключи, че експерцахът. Еми, най-вероятно. Това е аналогията, която те правят. Какво знаеш за Горбачов? Пицахът. Рекламата в Пицахът съм го виждал. Какво друго, какво е правил? Той не беше ли актьор в Пицахът? Реклама. Благодаря. Благодаря, че бяхте с нас. Този епизод стана малко по-дълго, отколкото си мислях. Един час е перфектно. Ако вземем по-редовно, правим такива епизоди, ще е страхотно. Надяваме се следващия път да се присъединят и други хора. Защото това е за шоуто. Колкото и да бяхме черногледи, както каза, мрачни, то е за шоуто. Нали... Пък и в крайна сметка хората, които ме гледат, трябва да се подготвят за това, което идва. Не, можех да бъда по-черноглед, честно казвам. Нали, сега тук мога да задълбая в раната, че България вече не е част най-високо развитите страни и само да намеря абзаца. Вече сме част от, не сме част от високо развити държави, от средно развити държави. Да, и сме в тази група, поне изпреварваме, но в техния калибър. Да, на Гренада, Барбадос. Риана, добре. Антигуа. Това даже не мога да направя специалист. Земи, Украина. Украина, Украинки, добре. Смисъл... Украинки, добре. Те нали щяха да ни оправят гения фонд, бе, аз какво става? Северна Македония, търси... Китай, Бразилия. Това ли ти го пратих скандалното, да го оставим ли за следващия път? Той е Evergreen, дето направо футболиста, вратарчето ли? Той е вратар ли? От Варна. И как искам да разговарям с този човек? С Филин Симеонов? Аз мисля, че мога да намеря контакти с него. Той е бил в жертва на Нефтохимик, бе. Пиш, направо бих му платил разходите до тук, за да дойде, чак, за да аз, разкаже. Като се прибира вкъщи, имам общи приятели с него, мисля, че мога го кандарди съм да дойде. Аз той беше вратар на Нафтата 2-3 години, бе, човек. Той играеше в силния период на Нефтохимик там в края на 90-те години. Скандално. Ако хората знаят за какво говорим, здрави да е. Тия, които не знаят, ако го видим тук в будилник, ще е голяма чест. Аз ще се опитам да намеря контакт, да се свържа с него и ще вас свържа, честно ти казвам. Ми, чао. Чао. На здраве на всички. Изкарайте една хубава събота. Това нещо ще бъде пуснато утре, когато ще е събота. За вас ще е днес. За вас винаги ще е днес, дори след 100 години да го гледате. Но да. Давайте малко обратна връзка, абонирайте се, знаете. Ако има теми, за които искате ние да разговаряме, пишете ги, забавляваме се. И ако някой ни хареса или не допадне, дори можем го поканим тук заедно да си говорим и така на побиричка 2. Кажи нещо на хората, моля се, надъхай ги да се абонират, да коментират, да са активни. Еми първо 500-те бройки за батериите. И предполагам, че за следващото лято ще има още по-готини награди и като бройка, и като количество, така че вдигайте се, ентусиазирайте се. Има Patreon, Мишо, ще има скоро скрито видео такова, как се казва, като едно време он едет раздаваше шаранчетата, Влади Априлов. И така, хумор и сатира, приятна петъчна вечер от мен. Мерси, чао, чао всички. Чао, чао.